И здравейте, дами и господа, аз съм Роза и мене и представете се. Аз съм Джипек. Вон, нищо не се чу. Аз съм Джипек. В Майнкрафт се пиша Суперсоник. Но те са къде. В момента като пиша. И това е Втори епизод на Counter-Strike. Здравей, брато. Какво видя? Какво е? Не, бе. Това какво е време? Обичам кохайте, въобще. И здравейте, аз се пиша Снайпер Баптист. Аз се пиша Джипек. Допреди малко Снайпер го нямаше, защото имал работа, но сега вече е тук. И кажете кои са добри, кои не са добри, но коментарите. Като загрея като хората ще ги късам, а сега съм Аз забрал. ще получа по-хубаво оръжие и ще ги късам. Аз сега съм Снайпер. Покажи се! Ой, приятел за Снайпер. Дайте ще има някакъв снайпер, който ще направи. А тъй, убил. 36 кила. Аз мам! Ключ. Грешка. Тук ми взе някакво ГГ долна черта бикини. Кажете в коментарите, ако сте там. Ти не цепиш мрака, ти цепиш светлината. Аз се. О, а какъв! По някакъв си бе. Имам 46 кила. Аз тук имам 36. Аз като малко 4, защото още не съм започнал да играя. Аз так не го забравя. Ау. Така, Ай, един убиха в градата. Някой иначе съм случил. Ау. Убих един в градата. Сега съм случил. Ай, не съм бахнал. Бахнал в градата. Ти разнам. Те мини като не съм играл никога в този сервер. о, взех снайпер. Не, че аз съм. Не, че и аз съм. Това е гачи тъпто пиленце, аз въобще не мога да стрелям с него. Кадос не убих. Не убих с граната. Хвърляй! Ау. Кой ще ми се отдаде? Никой. То се лами да дай базата ни, моля те. Айя! Той не се пише Рос в кантора. При! Пише са рейдиорта. Дефекс трябва да почне да ти вика Аз рендиорта. убих един с граната. Ти играем с... Тук някакви са такова. Не такова. Ама и аз Той убих един. иди в гърлото и умира. О, тя ще направи една изненадка аз. Добре! Ау! Ау, маля! Моя! Вика един рендиор към мен. Вой! Бухам с граната. Тя вашия... О, чакал нож! Ти с по-гадни. Взех снайпер. Трябва да убия някой с нож! Бързо трябва ми някой да убие с нож в гръб. Ела, тебе ще убия в гръб. Гадост, не мога да убия някой с граната. А той е с нож къде? Един уби Никой не мене. мога да убия пушка. Вие базата ни ли сте всичките? Аз съм. Аз съм
приема снимач. С едно автоматично. Дур! Ари бе! И терористите спечелиха, браво на тях. Спечелиха, ама то подкрадна победата! И това беше за втория епизод на C. И ари, чао.